Здравейте, приятели на Биорезонанса! Добре дошли отново на моя YouTube канал. И днес темата на видеото е новите щипки на експерта. Като човек, който се е закупил един от първите уреди, когато излезоха на пазара през началото на 2023 година, няма как да има абсолютно всички проблеми, които настъпват по уредите. Компанията винаги прави така, че да усъвършенства своите изделия. Затова и аз имам само първия вариант. Ето, това са старите щипки. Те са супер актуални, в смисъл такъв, че няма абсолютно никакъв проблем, но явно компанията е решила да направи малко по-различни. Виждате, че има съвсем малка разлика тук и в защипването. Естествено, тази е и нова, не е толкова добре раздвижена, но основната разлика е ето в тази метална пластина. Тази метална пластина и нямаме ето това чопче, в което обикновено се свързва самия уред. Ето по този начин, както съм ви показвал. Ето така. Свързването вече е по друг начин. Как става това? Кабелът е малко по-различен. Накрайника, който влиза в самия експерт, е абсолютно същия. Няма никаква разлика. Обаче ето тези накрайници са различни. Какви са разликите по тях? Сами виждате, че има червено, което също е отдясно. Има една буквичка R, което означава дясно на английски. И има жълто или left, което означава, че е за лявата част. Кабела няма значение дали се вкарва на главата, на краката или на ръцете. Left и right е абсолютно еднакво и за ръце и за крака, така че няма значение този кабел дали ще го използвате за крака или за ръце. Ето тук виждате как кабелът е разделен. И ето тук как върви двойка до тук. Тоест това може да си го разделите, за да има достатъчно разстояние между двете ръце или двата крака, а не примерно човек така да се стяга. И как става самото свързване? Самото свързване може да стане по два начина. Ако погледнете ето така дупките, вижда се добре на камерата, ето тази дясно на мен е малко по-широка. И там трябва да се пъкне нашия кабел. Това може да стане по този начин. Ето така. И съответно слагам на дясната ръка. Аз винаги ви съветвам ето това защипване да бъде от горната страна. Да бъде ето по този начин. Ето така. По този начин, когато сложите ръката си така на някаква повърхност, няма да ви пречи. Ако е по този начин, ето така е правилното, няма да може да се подпрете ръката. Тя ще стои във въздух. Затова ето по този начин трябва да бъде самото свързване. Има и друг вариант. Сега ще извадя. Забивате от обратната страна. Не се притеснявайте, влиза малко по-плътничко, няма да го щупите. И ето стои по този начин. Както ви е удобно. Няма никакво значение от гледна точка на правилното свързване. Аз даже забелязах, че когато се вкарва така челно, ако може да се каже така челно, по-лесно влиза. От обратния начин малко по-трудно. Но това е въпрос на време да се раздвижи. Освен това, на самия кабел има като ушички, които така се разтварят и играят ролята на контра. Така че по този начин, като пъхнете, се законтря и ето вижте, дори прилагайки някакво усилие, не успявам да го извадя. Какво би станало, ако имате уред, да речем ви се счупи старата щипка и трябва да си купите нова? Първите уреди, този кабел, който имам аз, от първите, няма да може да влезе в другата дупка. В смисъл, той влиза, обаче не се закрепя. Тоест тук ще имаме проблем. Но кабели, които са пуснати във второто поколение, ако мога да нарека, те ще влязат тук. Защото има точно тези за контрящи се ушички. И влизат тук. Този кабел не може да влезе в тесния отвор. Така че, когато щипката е така срещу вас, винаги от дясната страна с този тип кабели. Ако имате по-старите кабели, те са към тези щипки, но втория модел кабели могат да се станат и от лявата страна на тази щипка. Така че това са вариантите, няма други. В крайен случай, ако имате от стария модел като мен,
и стане изчупване примерно на кабел, най-често е това, може да се изчупи отпред, затова бъдете внимателни. Или самата щипка нещо се повреди, просто си купуваме нови щипки, тези, които има актуални в момента, в който ви се наложи и тогава тях ще си ги използвате. Толкова от това видео. Вярвам, че съм ви бил полезен с тази информация за новите щипки на експерта. Ако ви е харесало, ударете му един палец, поделете го със свои близки и познати, нека повече хора да научат за системата на Web Wellness. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили, и ви очаквам в следващото видео.